Ей, конярче, откъде сви колата? Не може да е това. Нямаш пари дори за втора обувка. Не така, започва да ме екипва. Ами да те охладим с малко плуване, а? Да, Хайде! Момчета, стига, идеята не е добра. Вдигни го. да, хайде! Хванете го, момчета. Дръжте го! Започваш да ме дразниш. Посещава всички мои часове. Хватките му са като от наръчник на ЦРУ. Мислех, че след Боливар приключихме с ЦРУ. Сега ни... Мои часове. Хватките му са като от наръчник на ЦРУ. Мислех, че след Боливар приключихме с ЦРУ. Сега ни пратили хлапе. Супер. Незабавно започнете процедурата. Не ме бива много с хлапетата. Забелязах. Да изчезваме от тук. Доведи Конърс. Черна любов. От 20 ноември. От 20. По Диема Фени.